заключение на нашия разговор с доцент Райна Захар, искам да я попитам, в какво ти би могла да бъдеш полезен на всички тези, които ни гледат? Значи това могат да са училищни психолози, приемски съветници, директори на детски градини, на начални училища, от общините, отговарящи за образованието, от регионалните инспекторати. С какво ти би могла на практика да си полезна на всички тези хора? Аз ще добавя и на родителите. Да, родителите. Да. Преди всичко с консултиране, с обучение в Гьобинския тест, в груповия тест за училищна готовност. Това, което съм правила близо 10 години, е да работя с дете пред голями групи учители, за да могат да видят наистина как се провежда теста. Какво отношение имам на към детето? Го моделираш пред тях, за да имат образец, който да следва. Абсолютно, абсолютно. Много важно е подходът към детето, начина по който подаваме инструкциите, темпото, с което ти провеждаш теста. Много пъти има деца, които задават такова темпо, че ако аз не знам инструкцията, изпускам детето. Така че има голям кръг въпроси около самия процес, как се прави. Тест е тест, това е добре, но предпочитам и наистина съм го правила пред много учители, за да могат да видят наистина как се работи с едно дете. Тоест едната форма е обучение на детски учители от детската градина, как да провеждат Гьобингенския тест. Да, и груповия тест, който също е важен, как да работим в група. Аз съм се учила от практиката. 4 години работих с този тест в 96-то училище в София. Само практиката ме научи с колко деца трябва да бъде групата, колко помощници имаш нужда, как да подаваш инструкцията така, че децата да работят заедно с теб. Целият мой опит, който имам от тези 20 години, мога да го споделям в вид на курсове, обучение, консултиране на деца. И най-вече в идеята каква развиваща програма може да бъде подготвена за едно дете, което има някакви проблеми или затруднения. Това е нещо, което има най-голям смисъл за мен. Не само как да измерим детето, каква прогноза да му дадем на обективна и каква развиваща програма да бъде направена за това дете. И в този смисъл е полезно и за родители, и за учители, дори и за студенти, хора, които имат деца или работят с деца. Добре, ние ще публикуваме в нашето издание твоите координати, телефон, имейли и как могат да те намерят, за да им съдействаш на всички, които желаят, било родители, учители или инспекторати, или образователни други структури в тяхната работа. Получиваща готовност, разбрана, както и ти подчерта, и аз го подкрепям, не като еднократен акт за лепене на етикет, и като процес, в който съдействам на деца, на училища, да се напаснат едно към друго. Това е много важно, да се разбере. Това е моето виждане. Че детето се развива и се променя. Важно е да знаем къде е започнало и всяка една стъпка да бъде поощрявана в детето. Само по този начин някак си виждам ценността на диагностичния процес. От етикети вече нямаме нужда. Но самия факт, че много деца отпадат от училище и казват трудно ми е, това показва, че ние наистина трябва да погледнем на училищната готовност по този начин. Комплексно. Да. Благодаря ти за днешният разговор. Надявам се, че по-нататък ще има възможност за подобни разговори, които да са полезни на всички, които представляват за това интерес за тях. Аз също благодаря и пожелавам успех на твоето начинание да дързаеш, да помагаш на толкова групи хора по важни въпроси, да ги подпомагаш професионално. И без хора като тебе това би било невъзможно. И като тебе.